Хей! Хора, Sun Tribe Open Air Festival. Хайде да разкрием магията заедно. Представете си, безплатен двудневен психеделичен транс-фестивал сред природата, точно на българското Черноморие. Това е много повече от музика. Това е настроение, общност, преживяване. Вижте се как танцувате под звездите, заобиколени от енергията на парк Русенец. Усетете ритъма, потопете се в музиката и се свържете с хора, които са на същата вълна. Къмпинг, забавление на открито и супер спокойна атмосфера. Sun Tribe е мястото, където се създават спомени и духът се освобождава. Независимо дали сте фен на транса или просто сте любопитни, тук има място за всички. Присъединете се към племето, усетете настроението и оставете ритъма на природата да ви води. Sun Tribe Open Air Festival, където музиката среща небето.